учението е само стимул към някаква форма. Радиоактивност, проблеми с атомните централи по света идват, то се разнася, облака го донася в България. Атомните централи не са модерни. А кое е по-модерно? Лего Липфир Хил типа на Соник. Какво представлява? Точно. Топла вода от лавата до снежинката горе. А как действа? Как? Топлата вода как стига от лавата до снежинката? Това е простата система. Като комин. И не се нуждаеме вече от атомни централи, които са демоде. И това е все едно да се нуждаеш от мотиката на село. Ми някои хора си копат на село все още. Има и централа. Има и централа, да. Значи предлагаш да се закрият атомните централи, за да няма повече аварии. И да използваме този комин с топлата вода от лавата до снежинката. Лава откъде ще вземе? Това е въпрос на геодезия. Еми в България, примерно, откъде ще вземе лава? Въпрос на геодезия. Трябва да се копа. Въпрос на геодезия, да. А ако, примерно, зимата е така, няма снежинки, не се не вали сняг. В високите части на атмосферата снегът е много малък и по-голям, но съществува. Винаги. Нещо да кажеш за индийската майка, за белите гърди, символа, нашия символ, за Отоманската империя. Че единственото, за което може да се моли бъдещата власт, където и да било, това е за една бъдеща културна Индия, един добър пример властта на сигурността, демографията. Мисля, че това е най-важното. Ако некого пропуснем, защо сме били тук? А има ли изядени проститутки, мокри кашони? Теоретично, гледнато е възможно, но това не означава, че практически не е изпълнено. Труп прояден от кучета, машинации, душевно болни хора. Мисля, че ги крият някъде. Не може да са си по домовете. Това не означава, че не може да се случи и след един месец, например, вълна от такива положения. А вноската? Къде отива вноската, получена след предане на мокри кашони? За една стотинка и тя да се превърне в куршум. Като се отлее. Разбира се. А какво да правим с куршума? Той може и за нищо да не послужи, но го има. Създаден е. А Отоманската империя? Тя е вече отминала. В наши дни? Не само фантазия. Нещо да кажеш на инвеститорите бъдещите за блока с 100 етажа нагоре и надолу? Надявам се в началото да са 100, после повече. Ще има ли лукс? Огромни помещения, видеонаблюдение, постоянна връзка, площадка? 130 квадратни метри апартамента. И добавъчната част е възоснова на това какво може да бъде добавено, като склад, като гараж или... Ще могат да се изстрелват ракети. Не се надяваме.
ще е защитен ли той от ракети, ако човек се загуби и не може да се прибере? Това е най-необходимо. Ракетите трябва да бъдат с GPS. Всички нови оръжия са с GPS. И не влизат в употреба. А как? От злоупотреба. А как ще предпазиме блока от атака, ако някой реши да го да стреля по него? Това не е възможно. Те се атакува. Ще има ли щит? Новите оръжия. Да. Щит или нещо, което да неутрализира ракета? Този щит няма по-добър. Който е... GPS, пръстена. Опознаването в сигурен аспект. Какво става? Ще се използва ли битумна ядка? За какво ме попитал? Битумна ядка. Как ще обясниш това нещо за човек, който не го знае? Ами ето, затова питам. Защото хората, които ще си дават парите, ще искат да знаят. За... Няма който го пита това нещо да поясни за какво има напредвид. Ядка от лешники. Дадаха ли ти да посадиш лешник в задния двор? Или все още водиш преговори? В смисъл, имаш напредвид лешниково дърво. Да. Още ли водиш преговори с баща ти или вече имаш разрешение? Лешникът за момента мога да кажа на пазара аз съм си засадил, но за момента е тероризирано растение. Продават го с изсъхнали корени или с изсъхнал ствол. И може да се каже, че човек, ако даде пари, все едно спонсорира наркобизнеса. Опитай с орех. Ами опитвам. Можеш да добиеш и йод, който да продаваш в аптеките. По-важното е да има орех. А ще има ли? След време. Къде? В задния двор или някъде другаде? Където е удобно. Трябва да има някаква обложка. Ябълки, други плодове, освен ядките. Обложка може ли да е и нещо друго? Защо си се спрял на лешник и на... и на орех. А на кое да се спрям? На кокос, което пак е орех. Но е нещо по-екзотично. Щом имам условия и на това ще се спрям. Може да пиеш мляко, орехов сок. Щом имам условия и на това ще се спрям. Какво трябва да стане, за да имаш условия? Трябва да имам визия за такава почва, за такива възможности. Когато нямам такава визия и такова положение, да разположа кокос, да имам възможност да знам, че ще порасте така и така. Значи бъдеш проект. Ще има ли прозорци блок? Лего Липхин. Всякъде. С изключение на вътрешните стени. Може и тях да ги направим прозрачни. За да няма никаква анонимност. Да има пълен поглед върху нещата. И тук ме развиваш. Защо? Смесваш ме така с... едно от минало. Защо? Защото аз бих желал да се огледал и да се отразявам аз. Ами в твоята стая ги направи такива, но... за да знаеш точно какво се случва навсякъде другаде, би трябвало да имаш пълен контрол. Там не може да се извърши престъпление, ако стените отсякъде са стъклени. Не може никой да бъде заклан, нарязан на парчета, изнесен в чувал. Иначе може да фърли една кърпа на камерата и да прави каквото си иска вътре. Това не е сигурност. На новите камери не може да хвърлиш кърпа. Това е сигурно. Защо? Ще падне или? Не, с много условия са нови. Значи отказваш да направиш стените изцяло стъклени. Мога да кажа, че са неръждавейки.